YouTube канал. Добър вечер от мен, не е добър ден. Денят е неделя. Датата е 9 ноември, вече е 10 ноември, защото мина 12 часа. Тук-що посрещнахме най-накрая Теслата с готови джанти, подготвена за фолио. Сега отивам да я измия, понеже бая се е окаляла, че времето е кофти. Какъв точно е този проект? Това е една Тесла с подобен на червен цвят, но определено не й отива. Клиента не е от Варна, като един от клиентите, които със сигурност имам много голямо желание да го накарам да се чувства добре и да е щастлив и да си гледа колата с кеф. Личи си, че е човек, който знае какво иска, че е перфекционист, готов е да си загуби колкото време трябва, готов е да даде финансите, които се налага, за да станат нещата. А при такива обстоятелства се работи лесно и ще го направим с най-голямо удоволствие. Реално какво очаква в момента? В момента очаква едно изплакване набързо, за да махнем мизерията. Утре ще я измием по-детайлно. Червеното изчезва, ще става нардо грей. Пакети отвънка, дифузиори, липове, прагове, вътре добавки, какви ли не, затъмняване на стъкла, керамики и какво ли още не. Беше няколко дни в Българеево, това е едно село до Варна, при бояджията, с който работя. Защо ползвам бояджия, който не е от Варна? Защото човека си върши работата точно както трябва, върши с желание. Е човек, на който може да се доверя напълно. Реално клиента се довери на мен и на моя кръг от хора, с които съм избрал да работя и съм изградил с годините. И за мен е много важно работата да се свърши качествено, което ще бъде така. Наско се зае с боядисването на джантите, направил ги много добре, поне на пръв поглед. Има и изненади други, дето по принцип не влизаха в проекта, но знам, че клиента ще оцени, няма да ги казвам. Не за друго, защото Теслите могат да се подслушват. Да, ще ви държа в течение. Да, това ще бъде първият влог в YouTube. Много давна фотографа ме кара да го правим. Дори с на Диан Фрейзър Корвета, когато го облепахме, може би беше подходящ автомобил за старт на YouTube канал. Но обстоятелствата просто не ми позволяваха да се занимавам с снимане. Дори сега ще ми е трудно да прескоча бариерата с разсейването, да се снимам, вместо да работя. Аз съм свикнал да се съсредоточа и да работя, без нещо да ме разсейва. Но в крайна сметка, 2025 година сме, социалните мрежи са много важна част от един бизнес. И каквото се налага да се направи, ще го направим. YouTube. Дано си заслужава. И лека вечер от мен за сега, че предстои много тежък и интересен ден. Всъщност една мисъл, преди да кажа пак лека вечер, един апел към всички хора, които имат желанието да се направят колите, да изглеждат по тотално различен начин. И какъв апел е той? Имайте търпението. Ако искате нещо да се случи както трябва и да е качествено и да ви радва дълго време, да се забелязва по улиците, то не само финанси са нужни са търпение и уважение в труда на хората. Защото сега, примерно, аз ако съм си направил план днес на обяд тази кола да влезе при мен, за да мога да я подготвя за утрешния ден, то не се случи поради ред причини, примерно защото Наско не знаеш как да заради Тесла, това може би го забави с 2-3 часа, докато ме докара. Подготовката по боята, забележките, които трябваше да се отстранят, се оказаха повече, отколкото се вижда на пръв поглед. И реално това ми обърка примерно плана, колата да е готова и съхнала за утре, продана в гаража, измита. И реално накрая, когато вие трябва да получите примерно колата си в петък, аз в петък имам да довършам някакви дребни детайли, по-добре е да имате търпението да изчакате да я направим, отколкото да давате зор да се правят неща през пръсти, които ние не обичаме да правим по принцип и не правим. Така че да, при този тип тюнинговане на автомобили понякога няма как да предвидиш какво точно ще се случи и дали ще успееш в срока, който по принцип се дава ориентировачно, кога ще е готов автомобила. Реално от 3 до 5 дни, говорим за облепане с стъкла и така нататък. Но примерно тук има добавяне на пакети, добавяне на още много неща, които дори нямаме представа колко време ще ни отимат.
ще направим невъзможното. Имаме колеги, с които работим около нас и сме като екип. Всички са наясно с какво ще бъдат ангажирани и знаем, че няма какво да се случи по принцип. Ако решим, ще я направим и за ден. Но искате ли да имате добре направена кола и да нямате никакви ядове, то въоръжете с търпение и се доверете на правилните хора, защото неведнъж идват коли, облепени от колеги, които по принцип смятам, че са дори по-известни от мен и аз направо не мога да повярвам, че за това име стои този автомобил, като да се разлепя фолио, да се надува по фуги, защото не е сложено както трябва, да са направени снатки, които невиждани снатки, само и само за да се скрият някакви дупки от фолиото, защото примерно е направено набързо. Ужасно е това нещо. Или го правиш с кеф и търпение, или просто не се занимаваш, защото то не е просто да изкараш 20 лева от тази кола там или там. Да, времето е ценно, да, понякога ти се иска да можеш да почнеш следващата, за да изкараш повече пари, но ако видите, че клиентите са готини, то по-скоро откажете им, ако няма да го направите както трябва. Вече лека вечер. Здравейте, аз съм Назар. Мълча, посока знаеш как на точничка. Здравейте, аз съм Добър. Основателя на Карастор гараж. Вече 10 години се занимаваме с автоефини и детайлни услуги. Нашите каратели от Jigit Vision ни доставяха този автомобил за преминаване през щателна проверка и подготовка за форо, както и за преборисване на джантите в черен пиян лак и борисване на спрящите апарати в цвета, в който ще бъде форо. В следващите кадри ние ще ви покажем част от процеса върху работа на автомобила. Здрасти от мен пак. Сега е понеделник вечер, вече не е неделя. Да, понеделника приключи, но като цяло доста от нещата се свършиха, които бях си набелязал да свършим. Остана само да направя един unboxing на доста неща, които са само за тесвата, тези всички кашони. Защото ме е интересно и трябва да съм наясно всъщност тези пакети, как, къде ще се монтират, какво, къде ще има. Все още е червена, но пак е с тъмни стъкла. Денят беше доста по-затворен, доволен съм. Защо? Защото реално да имаш затворен кръг от доверени хора, с които работиш, е нещо уникално. Какво имам предвид? След като направихме стъклата, съответно дето сме мокрили вътре, тя колата не беше чиста като цяло. Имаме си мобилна автомивка, ако не сте чували за Hyperwash, препоръчвам. Топ! Не ти се налага да ходиш където е било. Наско идва на място, измива ти колата, изчиства ти я вътре, ако се налага перете седалки. Абсолютно всяко нещо, което имаш нужда в колата, може да се случи. Hyperwash, пишете в Google, идва на място, 1 час и колата ви блести. Та защо за мен е добре? Защото реално аз след като приключихме с стъклата, изгубихме там, каквото сме разглобявали по колата. Така и така трябваше да я измия. И реших да направя един тънък подарък на клиента, защото просто така искам. Някои просто те спечелват с отношение, човека ми се е доверил напълно, аз му се обаждам и го питам да направим ли това. Той мисли, реално той не може да си го представи. Да, аз го питам неща, които аз ги виждам по някакъв начин, той не. И всеки път отговор е: братле, дал съм ти карт бланш, прави каквото пожелаеш, имам ти доверие, знам, че ще стане топ. Така се работи много добре. Та да, реших да му направя един тънък подарък. Той си мисли, че чоколата не е запране, но определено даже ще се види в видеята след малко. Белия салон стана бял. Поизчистихме малко не основно, но да, поне се изпраха и седалките и вече предстои да видим пакета. Да размеря фолиото, взел съм размерите и стига толкова за понеделник. Утре почваме да лепим.
Какво се е случило? Това са толкова много части. Отказах се. Късно е, вечер е, отивам да се изготвя, да се изкъпя, хапвам и си лягам. Утре с Сашко двамата, тогава ще подреждаме пакети, защото това нещо е, само погледнете. Със сигурност той клиента ми прати и видео как се монтира. Аз го прехвърлих набързо, но не му обърнах кой знае колко внимание. Определено като се прибера ще го изгледам, защото са много неща. И да, няма как да започнем да работим по колата, защото ние нямаме никаква представа кое, къде, какво. И това ще улесни процеса, след като знаем какво ще монтираме след това. Ами, колата все още е червена. Надявам се, че утре вече няма да е. Има още едни малки кашончета, пускам още едно таймлапсче. Поне тях мога да разделям. Честно казано, доста от нещата, даже не знам къде трябва да сложа, но нямам търпение да видя какво ще се получи. Лека вечер от мен. Утре е ден вторник. Остават ни 4 дни да довършим цялата кола. Малко съм оплашен от този пакет. Дано в крайна сметка да не е толкова сложен за монтиране. Ама в крайна сметка съгласили сме се, ще го направим. Hours later. Ляв фрак. Как рече лев? Как рече лев? Аз виждам пък 10 поста. Добре. 10. Оу. Какво? Да, той ма даде винчета, болчета, гайки. Тикс. Видийки. Всичко. Ще го качим привалено на подебника. Я? Надигни го. Девек. Може би. Добре, може би е тук. Чакай. Защото като не го изваря. Я? Само че това трябва да е отпред. Разбира се, че... Я го слушай тук. Мога да разбера нещо. Слушай го. Разбира се, че от друга страна. Това беше повече от ясно смисъл. Скучно не ти е с мен. Карбони всеки ден. Пасна. Айде го наложим. Нищо. Ще се мъчим, какво толкова. От 9 да не е ляво. Той. Я? Ти си предна. Не бе, чувате си тук така. Къде там, бе? Ти не разбираш тунинг, бе, човек. Явно да. Явно не разбирам. Образовай само. Не искам да го повярвам. Честно. Ма повярвай го, моля се. Само няма да говориш за майки, защото в момента снимаме и Даниел знаеш, че е коварен. За кой да не говоря? За майки. Майки. Да. Защото знаеш, че Даниел е коварен и само се чуди с коя простотия Знам, че да не изложи. Знам, че дебни, да. Направо с такива фотографии като него. Врагове ни трябват. Майки. Майки. Кой ми открадна чорапите? Помниш ли го това Влад от качение? Кой ми открадна чорапите? Кой ми чорапи, брат? Какво? Като има вика клиенти, не мога да псувам на майка. Няма такъв шевет. Джипо! Да, това не харесва. На мен ми хареса. Карбон тунинг. Микрофонът, брат, се шушнали пак като човек. Дани, не спаеш на шак. Брат, направо го не лиза просто. Вече наистина се преценявам Даниел от тези два видео какво точно ще направи.
Не спориш слушат. Самурай джак. Тъй. Всяка жаба да си знае гьола. О, моля? Се тия работи още. Брат, аз съм ги раздела, моля се, защо така правиш? Достатъчно аз съм се напрегнал. Бял карбон. Как ти не разбираш от туник? Скучно не ти е смен. А в тази песен, какво ми се заби в главата, брат? Ако трябва да плащаме тока на компресора, момата ни са... Чудапите ни се скъсаха. Не спориш слушат. Не ми се казва колко е часа. Петък вечер. Остана предната броня и вече дръболи. Добре, че имам готини колеги. Валя се нави да ме изчака. Тръгнахме да местим теслата в неговата клетка, за да дигнем на подемника, за да слагаме пакета от липове и подобия. Но се замислих, че мога да залепя и предната броня на високо и ще ме е много по-лесно. Влязах, викам да ударим една стирка, че е мръсно, то остана, ще видите на един таймлапс водостройки, да му изчистим целия сервис. Той по принцип винаги чисти, ама все пак е сервис, в който се работи с мръсни коли, сменеца масла и така нататък. И се оказа, че има нужда от измиване. Но ето неуморно, мога да ви покажа даже на камерите. Валю продължава да ми дори и пред сервиза, за да не цапаме теслата. Не знам дали ще успея да снимам, докато монтираме пакета, докато лепя броната там. Защото времето напредва, това снимане много ме разсейва. Ще трябва да свикна с това нещо, защото все пак, за да имаш YouTube влог, трябва да снимаш възможно най-много от това, което правиш и това, което искаш да покажеш. Но нека да речем, че като за първи влог ми е простено. Дай ни да ги обработиш добре тия видеа, да не се излагам. Ох, изморих се. Ами да, местим теслата и ако не е друго, таймлапс ще има. До скоро. Много напрежение. Направо в последния момент се случваха нещата. Зверски съм изморен. Монтирам последните карбонови
добавки, колата стана уникална. Нямам търпение да му покажа. Много неща не снимах, просто нямаше как, не мога да и да работя, и да снимам, и да мисля, и гонехме срок. Човека ни от Варна, има пътуване и да. Като за първи влог смятам, че доста информация беше заснета, доста неща ще видите, доста неща съм изяснил. А пък и все пак това нещо търпи развитие, така че след малко ще ви я покажа. Хало! Значи вярваш, че искам да видя и също време не искам. Вярваме, че... Гледай сега. Народ съм ти изкарал една снимка да видиш. Това е била. Да, знам. Реално, Знам това. Чай. чакам. Даже съм угасил. Може да го стави. Да, можеш. Готов? Не. Що да влизам ли? Да, заправи. Дори моята реакция беше така, като влязах преди малко. Ти улук ли си? Направо стана скандална. Брат! Човек, аз нямам думи. Това е нереално. Аз съм потресен. И аз. Като видях финалния резултат и аз. Това нещо беше по-добре от това, което трябваше да бъде. Човека, вярваш ли ми, че до последно съм треперил до всеки един детайл. И докато ние видяха завършено, те не очаквах да е това. Виждам ти реакцията, тъй че за мен това е достатъчно. И аз съм... Аз се познах граматиката. Супер. Аз за това работя. Много се радвам за това. Това е тотално. Аз даже, в смисъл, в момента не я приемам за моя, разбираш? В смисъл, аз съм дошъл с... Честно ти казвам, в смисъл. Супер. Поне знам, че се кара с кеф. Нататък. Майко. Кое всъщност му е хубавото на керамичното покритие? Не задържа вода, не задържа мръсотия. Мие се много лесно. Аз кефа. Бах ти якото. Виж как се потушае. Много яко. Ами това беше от нас. Колата дойде за поддръжка, огледахме цялата, запечатахме керамиката. Изглежда брутално. Ах, Дани. Никога не си доволен, брат, никога. Аутро. Ето тялото. Ако гледаш този кадър, то по един или по друг начин съм спечелил вниманието ти и си изгледал цялото ми видео в YouTube. Клиента стана доста доволен, което за мен беше главната цел. От мен толкова. Скоро ще пуснем влог номер 2, също с доста интересен проект. Ако сега ви е било интересно, надявам се следващия път да ви е още по. Чао и до нови срещи!
Бе! It's unboxing time. Фух. Много ми е интересно това нещо къде ще стои. Може би е на предната броня. О, да. Точно там. Май не съм виждал такъв пакет. Нямам търпение да видим какво ще се получи. О, карбон. Аз мислех, че са черен гланц повечето неща. И това ли е карбон? О, всичко е карбон. Добре, това малко променя нещата. Но, нека да видим първо за какво става въпрос. Лелете колко много неща са. Леле. Добре, това може би е за предна броня. Интересно. Ами то това май е по-добре го пусна на таймлапс. Еба си.